Сега директно към премиера Борисов. Да чуем. Когато идвах или три, не си спомням кога е последния път. Поискаха да им направим полигоните. Видяхте ги, сега ги изпробваха. Те бъбрици. По този начин не надигат шум. Могат да провеждат бойни стрелби. Стрелби е непрекъснато. И да си разиграват занятията. И няма риск. Могат едновременно да водят на три полуси учения. 6 милиона имат да си направят казармата след 15, за да може следващия път като дойме. Това олюпеното да не го виждам. Тук ще бъде новата сграда. Парите са им осигурени. Даже още тогава ги осигурихме, но както обикновено по-български, те поискаха още да го разшириме. Та от 2 милиона и 700 станаха 6 милиона накрая, но се надявам на есен да ни поканат за едно занятие с готова казарма. Столови, фитнеси, много е хубава. И не само тези, които работят и тренират тук, но и съвместните учения, които правиме с останалите натовски части, да можем като домакини да ги поканим нещо добро. Така че към днешна дата, въпреки нищожните, би казал, приходи в бюджета на държавата, ние не сме съкратили нито един разход. Нито един разход не сме съкратили. Включително и за проектите на военните. Така че още веднъж да са ни живи и здрави всички храбри българи. Защото храбри бяха и тези, които спазваха карантината. Които стояха вкъщи. Те също са храбри, също допринасят. И празник е днеска, действително. Радваме му се. Но по никакъв начин не е преминала заразата. По никакъв начин. 69 са новите заболели. Вярно. И затова си позволих да махнеме КПП-та да пътуват хората спокойно. Са на клъстери. Но виждате, всички, които пристигат от чужбина, донасят вируса. Как ще почне туризма в такава ситуация? Това означава, представете си, един хотел, един идва от Холандия и целият хотел го затваряме. Така че нищо не е преминало, нищо не се знае как ще се развие. Но в днешния ден няма това говорим. Утре щаба ще го говори. Те първа и до вечера, не до вечера, сега от на обед почваме съвет. И преди това Европейската народна партия. Отново това ще се дискутира. Днеска е рекорд по починали в Европа. 30 000 души. Означава ли това, че България и респективно Европа избързаха с разхлабване на мерките към днешна дата, вашата оценка? Не, ние виждате, всяко едно разхлабване е вследствие на дълго работене с специалистите. И разхлабваме само в тези части, ако образно казано, като гражданско общество сме дисциплинирани, да се спазва дистанцията, да се спазва дезинфекцията. Това, което позволяваме, само на открито, да могат да поседнат, да тръгне и леко да върви бизнеса. Огромна част от производствата работят и в момента. Самите собственици на предприятия трябва да предприемат точно спазването на мерките да бъде като задължително условие. Ние трябва да свикнем да живеем с това. Толкова. Нищо не сме разхлабили допълнително. Нищо не сме разхлабили, което да промени рамката на карантината. Това, че позволихме да тичат, да спортуват индивидуално, според мен, ако има ред и дисциплина, планините да ползват хората, това са все мерки, които пак касават психическото и физическо здраве. Ние още нищо не сме разхлабили, което да донесе пари в бюджета. Разхлабваме само това, което да ви донесе повече сила, здрав дух, възможност да не усещат хората карантината така. И писа, че България е с най-либералните мерки. Господин премиер, хората се вълнуват, защото днес е 6 май, предстои 13 май. Ще удължите ли извънредното положение, ще го прекратите ли по-рано? То ще бъде прекратено и заменено с закона за санитарните мерки. Кога очаквате да се случи това? Подготвихте ли заедно с екипа си юристи вече тези закони? Днеска е празник и няма да си позволя критика. Коментирахте, че има Ма вчера го направихме. Вчера го внесохме. Вчера внесохме този закон в парламента. Дадохме брифинг едночасов, какво включва този закон. Всичко това се обясни. В петък е заседанието на парламента, който ще отмени, ще вземе решение да отмениме на 13-ти извънредното положение и да останат само санитарните мерки.
Вчера го направи. Сценариите на БАН, трите сценария от преди близо две седмици, предвиждат няколко възможни пика. Ей, какво искате да коментирам днес? Въпросът е дали сте готов, ако наистина се стигне до ново ескалиране на заразените. Запараме всичко отново. Както в момента, примерно, Райна Княгиня квартала в Ямбол е затворен. И ние, ако успяваме да държиме тези нива, за да си позволяваме така да помагаме на хората по-лесно да минаме през тази зараза, е само поради това, че бързо и на место затискаме проблема. И става клъстър. И ако не бяха тези неразумни хора от Холандия, които дойдоха и разнесоха буквално заразата от 2-3 полета, но всъщност ние няма как да забраним българите да влязат в България. Но ето това е недисциплинираност. Това е даже престъпно. Отиваш и заразяваш цял квартал. Сега полицията, жандармерията, пазиме ги. Полицията, която махнахме от КПП-тата, в момента ще я ползваме като ресурс да охраняваме по-добре старческите домове. Там е най-опасно. Там, където има голямо струпване по тези махали и където най-безотговорно разнесоха заразата. И сега ги затваряме. И ако не бяха тези, ние пак щяхме да се движиме 20-30 човека на ден. Те ни привнесоха сега тая по-голяма бройка. Всъщност, ако продължиме да сме дисциплинирани и да си спазва мярките, всичко ще е наред. Така че... Може ли последен въпрос да ви задам? Продължавате ли вие, министрите, министър-председателя, щаба да бъдете... Вие без, и министър-председателя, но и също. Да бъдете без заплати, въз основа да, на решение на депутатите. И не е честно. Никога не сме работили повече. Ще вземете ли мерки това нещо да се промени? Аз какви мерки да взема? Парламента си остави 2/3 за тях. Умишлено ли беше? Еми не ги знам дали е умишлено, но не е честно. Моя пресцентър е без заплата втори месец. Началника ми на кабинета, Деница, ето е там, втори месец без заплата. Доктор Ангел Кунчев е без заплата. Кунчев може да получи заплата, защото те и агенция. Какво значи агенция? И понеже те се водят политически кабинети, така е устроена държавата. Те мислеха, че политическия кабинет е някакви политици, ето ги, те са вашите колеги. И те са без заплата. Честно ли е, вие да взимате заплати, те да не взимат. Ние да не взимаме. Да, разбира се, ние искахме да даряваме, да намаляваме. Ма... Просто не е справедливо. Не, аз не се меся в работата на парламента. Еми, ако бъдат така добри, до 13-ти ще издържим. После, ако продължат, така не, няма да е честно. Мисля, че си отработваме всяка стотинка сега. И не само и с рисковете, не само с това, че повдигаме духа и си правиме така, че да си продължава живота. Честно ли да има безотчетни пари в партийните каси? На парламент имам предвид. Не ГЕРБ, не БСП. Вижте, днес е 6 май. Ден на храбростта. Говорихме достатъчно. Не виждам. 50 000 патрона поиска са специалните части. Еми, защото са изстреляли. Така зададен въпрос за не е прав. Допълнително. Защото са изстреляли 150 от скъпите. 9 пара люгерите. А колко струват? Нека кажат колко струва един патрон. Това е въпрос на обществена поръчка. Да, и колко е един патрон, любят? Не мога да ви кажа точно колко е един. Колко? 56 стотинки. Кой? Един патрон. Люгера? Един патрон. На Рюгера? Не, зависите са различни типове. Не, не на Макаров. На Рюгера. Знам на картечниците на пантерите бяха 16 евро големия патрон. Един патрон на картечниците. 16 евро. Но пак няма значение. Преди колко патрона стреляхте по 20-30 прекуси? Много по-малко, сега имаме много повече. Сега стрелят 150 хиляди и искат за да тренират повече още 150 хиляди за до година. Тук мога да дам малко, да внеса малко яснота. Миналата година създадохме... Не иска да кажа, че не сме осигурили достатъчно, не, което е да предостатъчно към този момент. Миналата година създадохме съвместно командване специалните операции. Тук усилията бяха насочени не създаване на щаб, а за увеличаване на бойните способности. Ние ни се развърнаха формированията. Имаме много повече оператори. И от тук натам ще имаме още повече. Защото ще се вземе и нова група от 1 януари. Тоест, ние имаме нужда да стреляме все повече и повече. И за това в момента говорим, че трябва да се осигурят и допълнителни патрони. Защото това ни е ежедневие. Вие се убедихте последните дни. Ние стреляме и се готвим. Знаеш ли колко стреляхме при същото занятие по време на социализъма? Както би казах. 3 патрона.
Три патрона. Същите упражнения, аз като мотострелковак, три патрона. На единична. Няма автоматична, защото ги харчиш бързо. Колко бяха тук? Тук беше също подобно. Няколко десетки хиляди беше, беше в най-добрия случай. Сега имаме стотици хиляди. Сега имаме стотици хиляди. Точно. Няма повече. Дайте нещо позитивно за армията. Виждате, че не мога ги накарат да кажат лошо. Всичко, което са поискали, сме им дали. Добре са. Никога не е била така модернизирана армията. Никога. Дет се вика и честит празники на върховния главнокомандващ, и той го е казал нещо, че модернизацията на армията върви в пълни сили. Прави критика относно страха, че стабилна държава не се управлява в условия. Моля? Президента и върховен главнокомандващ, който вие поздравите да? Днес, отправи и критика към... Към кой? Към управляващите. Как? Че стабилна държава не се гради в условия на страх и стабилна армия. Това е, към... нещо, това е... Значи, това е явно към президента Путин. Защото той направи Русия да живее в страх. Той направи Русия. 10 000 заразени на ден. Премиера му, министрите му са в болница. Значи това е упрек към Борис Джонсон, към президента Тръмп, към Меркел, към Макрон, към Конте, към цялата Европейска комисия, която всеки ден дават заразените и починалите. Само наше нещо различно. Благодаря. Така, се тръгвам, а? Как сте, Юнати? Чухме премиера Борисов от село Црънча. Там продължават демонстрациите. В същия